този разговор, за тази беседа, защото предполагам, че е по-интересно в един момент и вие да зададете вашите въпроси. Надявам се да съм полезен, да ви е интересно. Наистина нещо да е полезно, а то аз съм без съмнение убеден съм, ще е полезно и нещо, което да постави начало за цял един живот, защото това го практикувам и всеки ден го наблюдавам с моите пациенти. Аз искам да благодаря и на издателството за поканата да представя книгата на доктор Първан, която за първи път е на български език и приех тая покана най-вече защото наистина, когато за първи път прочетох тази книга от този автор, това е най-близкото до това, което самия аз съм стигнал в моята практика. И даже почти буквално има неща, които, примерно, аз съм ги публикувал в моята книга 2004, които виждам, че науката, защото това е една, освен емпирична практическа книга, това е една научна книга с много доказателствен материал. Виждам всичките тези резултати, много се зарадвам, когато видях, че вече в по-мащабни изследвания те са верифицирани. Тук в книгата ще видите едно, той цитира автора, не негово едно изследване, което се нарича Китайския проект. И това е, може би, най-мащабното изследване за връзката между хранене и човешко здраве. Проведено е в Китай по редица причини, най-вече за това, защото е много благодатно поле за такова наблюдение. Там на малък интервал, сравнително малко, на 200, да кажем, около 1000 километри, има коренно различни стилове на хранене и начин на живота. От Макдоналдс до съвсем аскетични, изолирани вещества. Изследването е 90 години, популярно е, може би и не толкова популярно, описано е и много интересно и потвърждава всички тези наблюдения, които имаме лекарите, които се занимаваме и практикуваме природна медицина. Излезе на български книгата, между другото. Китайското изследване, на Кембъл. На Кембъл, да. От друго издателство. Тук е описано и това е много интересен такъв експеримент, да го наречем едно наблюдение. Книгата има много неща. Много доказателствен материал, но това може да го намери човек и в интернет. Аз ще започна с това, че цялата книга може да се синтезира в една формула и този човек я дава. И даже на много място се шегува казва, ако това можете да въведете като практика във вашия живот, спокойно може да захвърлите тази книга и повече тя да не ви трябва. Той дава една такава простичка формула, като казва, че здравето, това е отношението между хранителни вещества, имаме го и тук, между хранителни вещества и калории. На пръв поглед изглежда може би странно. Идеята е тази обаче. Колкото може повече хранителни вещества да приемем, като по-малко калории. Ще кажа, че това е много изкуствен конструкт, но зад тази формула се крие, може би, наистина най-природосъобразния начин на хранене, възможно. Защо? Защото кои са тези храни, които имат най-много хранителни вещества? И обратно ще кажем кои са тези храни, които имат най-малко, пък които са обратното на тази формула и респективно обратното на здраве. Най-много хранителни вещества имат естествените продукти. Примерно, той казва, в един домат има само над 10 000 съединения. Докато в един junk foods има 5-6 неща в огромна доза, но всичко останало отсъства. Тоест там имаме нещо като празни калории. Няколко вещества в огромна доза, всичко останало липсва. И резултатът от това е, че всъщност ние напълняваме, американците са еталона за това, но ние, както така е шегата, кога ще ги стигнем, а ние почти вече сме ги стигнали американците. Поредица показатели за нормално тегло, не само по отношение за метаболитен синдром, който включва захарен диабет, високо кръвно, дислипидемия и така нататък. Колкото повече една храна е непреработена, логично е толкова тя е природа
А ние сме природа всъщност, нали? Нашето тяло е природа. Простата логика е, че колкото повече е необработена една храна, тази природа е адресирана към нашата природа. Тоест, тя е за нас. Колкото е по-непреработена една храна, толкова повече хранителни вещества съдържа и отговаря автоматично на тази форма. Тоест не е необходимо ние да правим някакви изкуствени сглобки, не е необходимо да изчисляваме калории. След малко ще кажем, че на база на това развиваме редица, иначе традиционни в, да кажем, диетологията, митове. Дори митове в това, което все още битува като здравословно хранене. Както стана дума за зехтина, за калориите. Ето, примерно, калориите спокойно може да ги забрави. Аз лично отдавна го казвам, но се радвам, че и този автор е стигнал до същите изводи. Калориите е излишно да ги брои. Защото вие може да ядете много нискокалорични продукти и да не свалите нито килограми и обратно да боледувате от метаболитен синдром, което го виждаме в практиката, между другото в скоби да кажа, ако не ви е допадал да го еднете, има го в YouTube, натъпкан е българския превод на един много добре направен американски филм за тази американска трагедия сред младежите главно за метаболитния синдром, което наистина е пандемично там и филмът завършва доста песимистично, като че ли няма изход от това. Изход е много прост. Може би едно от най-важните послания на книгата е, че може да имаме просто здраве. Здравето, както каза шаблон, е на една ръка разстояние и не е толкова трудно това здраве. Стига да ние да не се отдалечаваме от природата, т.е. нашата храна да не е технологично преработена. Това изразява точно тази формула, да имаме максимум хранителни вещества и точно тази естествена храна има минимум калории, т.е. тя не носи празна енергия, която да наддава наднормално тегло. Кои са тези естествени храни? Ще ги кажем, те са прости. Самия автор дава и една програма за 6 седмици, в които ние можем да развърнем не само нашето тегло. Той много акцентира върху килограмите, защото това е проблем за американците. Това не е книга просто за отслабване. Не само за оптимизиране на телесното тегло, една книга за здраве, което може по прост, бих казал, лесен начин да се постигне, защото природата постига това. Не е лекаря, който лекува. А тази книга дава наистина този отговор. Тази книга разбива и, да кажа, редица митове в традиционната дори идея за здравословно хранене. Примерно, тук сме систематизирали така, да кажем, обикновено се казва, че белтъчините може да ги набавяме само от животински продукти. Единствено, там има незаменимите 8 аминокиселини, ние не може да се ги набавим от други храни. Това е един мит, защото отдавна е известно в съвсем конвенционалната диетология и нутрициология по-скоро, че растителната храна също съдържа пълноценни белтъчини, просто ние трябва да имаме умението да ги съчетаваме. Не всички 8 незаменими аминокиселини, от които човек се нуждае, се съдържат във всяка една растителна храна. Но тайната е там, че когато ние комбинираме няколко растителни храни, получаваме пълноценни белтъчини. Тези 8 незаменими или 9 за децата. Когато вие съчетаете зърнена с бодена култура, вие сглобявате пълноценен белтък и тогава тази храна се равнява като белтъчини на храната, която ще получите от високопротеинови продукти, като месо, млечни продукти, яйца и така нататък. Така че пълноценен белтък ние можем да получим от растителния свят и по-интересното е друго. В китайското изследване включително се показва, че в тези региони, където се консумират много животински продукти, там нараста честотата на дегенеративни въобще на заболяване, на метаболитен синдром и на другия голем бич в нашата съвременност, това са онкологичните заболявания и рака в частност. Над 3-4 пъти в седмицата животински продукт рязко главоломно дига тази честота, показваме в тези изследвания.
Но интересното, което е показано, че дори белтъчините, което не беше известно, животинските, не само мазнините, дори белтъчините, животинските в по-голямо количество също могат да увреждат. Но имаме добрата алтернатива, че ние можем да сглобим и да знаем, че можем да получим пълноценен белтък от растителни храни. Стига да смесиме тези две неща, зърнени с бобени култури, още по-добре е да има разнообразие и други семена, като сурови ядки, примерно. И получаваме пълноценен белтък. Интересно нещо, което на мен лично ми направи впечатление за зехтина, защото в, така да се каже, здравословното хранене е много популярно, че зехтина е страшно полезен. За първи път видях автор, който ревизира това нещо, което аз чисто, не че имам нещо против зехтина, напротив, купувал съм преди най-скъпите зехтини и съм се старал, но не е добре. В смисъл, резултатът не е добър. Зехтина е нещо, което може да бъде излишно. Да, той може да бъде лукс, но е нещо, което може да бъде излишно в нашата храна. Може да го заменим с нещо много по-подходящо за нашето здраве. Защото моят личен опит още отдавна показва, че добавянето на тази гола екстрахирана мазнина, не става дума само за зехтина, става дума за всички изолирани мазнини. Здравето е много просто нещо в основата си, много логично, едно дете би го схвалило. Така както казваме, че има бяла захар, така както казваме, че има втората бяла отрова, солта, захарта, тези отрови са изолати. По същия начин природата не е предвидела мазнината да бъде в изолиран вид. Мазнините са най-калоричният нутриент. 1 грам мазнини дава 9 килокалории за разлика от 4 белтъчините и въглехидрати. Логично е, че ако ние екстрахираме мазнините, най-калорични нутриенти, го дадем в огромен болс, огромна доза, едва ли ще получим нещо добро. Получаваме празните калории. И тук е голямата уловка, защото много хора сипват зехтин, мислейки, че поддържат добро здраве. Всъщност зехтина, особено на фона на едно релативно вегетарианство, е абсолютен провал. Това го казвам от личен опит и много се радвам, че тази книга вече аргументирано с много широко мащабни изследвания потвърждава това. Мазнината не е направена от природата, най-мощният макронутриент да бъде изолат и да бъде добавена. Тя дебалансира по редица причини. Най-малкото цялата водно разтворима гама, тази мазнина е светла и тя бива унищожена. Освен това дава празните калории, т.е. дестабилизира нашето хранене. Прави дефицити, колкото и да е странно. Може би е много странно, но най-пълните хора са много недохранени хора. Американците са едни, той го показва, един от най-недохранените хора, защото в junk foods няма редица вещества. Те са обратното на формулата здраве равно на много вещества към малко калории. Те са обратно малко вещества в много калории. Там всъщност много пъти проблема на пълните хора и въобще на метаболитния синдром е недохранването. Най-пълните хора, трябва да подчертаем и да го запомним, са всъщност дълбоко недохранени хора. И една от задачите ми е всъщност да, коригирайки храненето, да нахраним тези пълни недохранени хора. Така че за мазнините бих само това казал, после може и да го коментираме, ако е интересно. Избягвайте екстрахираните мазнини, най-просто казвам. Ползвайте ги, както и автор е доказал, както и в моите книги, в моите сътрудници имаме и кулинарни книги. Ползвайте мазнините в имплициран, в свързан вид, така както природата ги дава. Това са различните видове ядки. Те са достатъчно мазни, от тях могат да се направят сосове, дресинги. Всъщност цяла една много вкусна кулинария, бих казал. Авокадото е мазно. Вместо зехтина може да ползваме маслини, отравни и безсолени, може да направим домашно песто, което да не е солено, защото за солта се малко също ще кажем. Така че мазнините, нещо, което е непопулярно и последно го подчертавам, да не ги ползваме в екстрахиран вид, уврежда здравето. Аз това непрекъснато го верифицирам във всеки медия.
Примерно да кажем, човек с хроничен хепатит постига норма на трансаминазен чернодробен ензим и включва зехтина, защото примерно много обича зехтин, веднага влучава чернодробните функции. И не само, в много други заболявания. Дори този автор дава наблюдение, в което зехтина вдига лошия холестерол, нещо, което е напълно обратно на най-популярните реклами, които ги чуваме от всякъде. Така че това е нещо, което много ме изненада приятно, че видях нещо, което е непопулярно, което аз поне от 10-15 години го повтарям и е нещо като глас пустини, но го виждам просто вече доказано от науката. Моят извод беше чисто емпиричен, чисто от опита. Друг мит са от животинските продукти, млечните продукти. Нещо, което и много автори други ни дават тази информация. Отново ще кажа, че здравето е логично нещо. И болестта е логично нещо. Тя е част от общата динамика на живота всъщност. Много е лесно да разберем защо млечните продукти не са подходящи за човек. Кой пие мляко? Пие мляко бозайниците, но бозае докато са малки. При това телето бозае от кравата, но не от друг биологичен вид, да кажем да бозае от козата или нещо такова. Особено в природата такава перверзия няма. А и няма биологичен вид, който да продължава да бозае докато е възрастен или пък да бозае от друг биологичен вид като възрастен. Това е още по-голяма перверзия. Логично е, че ако природата предвижда млякото за някой, който трябва бързо да расте, за едно кърмаче, съвсем друг резултат ще получим, ако пиеме друго чуждо животинско, кравешко мляко, да кажем, като възрастен. Най-малкото логиката е проста. Млякото е направено, има растежни вещества. То е направено някой да расте много бързо. Кравата, телето расте много по-бързо от човешкото бебе, затова има много казин в кравата, мляко е различно от човешко. Тоест, ако ние пиехме от майка си човешко мляко като възрастни, отклонението ще бъде много по-безобидно, отколкото пиенето, да кажем, на краве мляко, което толкова сме свикнали, без да съзнаваме тази върховна биологична перверзия. Ще кажете, от векове се ползва се от около 10 000 години, което за човешката история не е много между другото. Тоест, цялата, да кажем, еволюция или развитие на човека е протекло без млечни продукти. Тоест, той е бил месоядец, ползвал е, ловувал е, ловец е бил, не е ял млечни продукти. Тоест, млечните продукти са късно много въведени и днес науката показва, че те имат пръст в най-тежката съвременна патология, не само в метаболитния синдром. Най-тежката патология са автоимунните заболявания и рак. Там, където се ядат много млечни продукти, просто казвам, там главоломно расте честотата на дегенеративните заболявания. На първо място рака и другите автоимунни заболявания. Самият автор показва наистина, че това е един мит. Ние може да заменим млякото и като белтъчини, като калци, защото много е популярно да се казва, че млякото дава калци. Напротив, по статистика тя е доказана, страните, които ползват най-много млечни продукти, имат най-много остеопорози, респективно фрактури на тазобедрата става до една таблица в книгата. Тоест, млякото води по-скоро до остеопороза, в никакъв случай, при всеки случай не помага тя да бъде проактивна. Натрупва калци неактивната форма на шипове, запушва съдовете, като се запушат съдовете и костите атрофират, тъй като те се хранят също от съдово росло, както е известно. Така че млечните, аз не казвам съвсем да ги демонизираме или да ги изключим, но трябва да бъдат ползвани като храна за удоволствие с някаква мярка. Мярката също може да изведем от опита много просто. Простото е това, което народа опита е дал в вековете за българската традиционна кухня. Това са 200 дни в годината без млечни продукти и без други животински. Тоест, българи на 200 дни в годината е бил пост. Така че ето го опита, емпирията диктува това. Как ние ще структурираме вече е друг въпрос, но опита дава това. 200 дни без, т.е. наблюдавали са хората, че има вредност и са слагали под табу, обикновено това е религиозно табу, то дава масовата практика в миналото,
религиозните ви, точно върху храните, които увреждат организма. Нищо ново под слънцето. Вие можете да сглобите формулата на здравето от много различни източници. И биологично, като логика, и антропологично, и като история, и като културология, ако щете, и като религия, ако щете. Тоест, цялата човешка култура пази архетипи, т.е. модели за здраве, които ги виждаме запазени тук и там. Жалкото, че в днешното време цивилизацията е универсална и навсякъде имаме смисъл нарушаване на тези архетипи. Забравили сме ги, заменяйки ги с нашата цивилизация, която е много хубава, но всяко нещо има игра. И когато го разгледаме и го знаем, тогава здравето, казано като клише в наши ръце, не просто като клише, то е една реалност и вие сами, опитвайки тези неща, защото не е въпросът някой да каже нещо и вие да го повярвате. В никакъв случай. Напротив, бих искал вие да пробвате, защото всеки трябва да види отличен опит. Пробвайте и вижте, усетете как се чувстват. Това казва и доктор Фърман. Ето има програма, много добра, много близка до това, което и аз практикувам за 6 седмици. Една програма, която включва като база растителната храна и особено зеленчуците и особено зеленолистните. Защото може би една любопитна скоба да отворя, че дори в вегетариански и вегански стилове на хранене забравяме често зеленолистните. А те се явяват една база на нашето хранене, така или иначе ние сме създадени да консумираме много зелено. Някъде на шега, аз често на моите пациенти го давам като паралел, примерно най-близки биологично до човека са шимпанзетата. Те са над 99% човек, техното ДНК е такова. Тяхната биохимия е същата и така нататък. Логично е, че в този процент те са човек, то логично е, че и тяхното природно меню, разбира се, би трябвало да е нашия еталон на здраве. Разбира се, на шега казвам, не сме маймуни, за да се катерим по дърветата, но ние можем да осигурим една голяма доза от зеленолистни в нашето меню. И това е така, примерно, така модерното в днешно време смути. Пак една американска, английска дума, оттам идва произхода. Тоест, може да ползваме и би трябвало да ползваме много зеленолистни зеленчуци. Те дават много неща, които и науката не знае, но биологично ние имаме потребност от тях. Примерно една крава, къде набавя калци и много други неща, се трева и набавя от там. Тоест там има много вещества, включително и калци, но активен калци, който не отива като шипове и запушване на съдовете, е биологично активен. За млечните продукти, ако има интерес, разбира се, може още да ги коментираме, но бих казал, те са една храна за удоволствие, без биологична потребност. Категорично е това, не само мое мнение, като казвам. Храна за чисто за кулинария, за удоволствие, да, няма лошо в дадена доза. Просто трябва да е с дадена доза. Аз се извинявам, защото цял ден говори, гласа е малко по-слаб.